Здравейте, дами и господа! Както знаете, аз съм Крис и в YouTube имам YouTube страница. Да. И тия клипове, до сега съм снимал, нали, това не бяха, това беше мрътни. Не знам за кой път да го кажа. Но да, днес играем в сервера на приятели ми. Тук може да си избирате всичко, нали, много, да е. Аз винаги си избирам бравичката. Да. Хубав е сервера. Тук се енчантвате броните. Аз казах на моя приятел да ми каже да направи сервера. Защото обичам да играя PvP и да. И лично почнах да играя този сервер. Много се развием. Сега съм на Warpaint. Може би да знам. Взема малко полшани. И стигам толкова. Тия една фърна и се фърна. И пия и скачам. И да, скачих. А някой да скочи да прави PvP с мене. Не съм много добър на PvP, ама... Мъгъ. Къде се качих, бе? Боби, омага, Боби, PvP, Боби, омага, Боби е дошъл, това е гадно, той е най-големият хакер до сега, както виждате никакъв демидж не е свалям, пък аз бях изял линка и видях такъв демидж. Така, не съм много добър на PvP, ама... Мъгъ. Къде? А, така! Момченце, стринчица. Къде бе? Къде бе, момче? Мъгъ бе! Сериозли хора. Стана лошо, супер. Вижте го бе, педал, този се чупят броните бе. Да, хора, абонирайте се. Няма хора, мъртъв е той, а? Трябва да спра да лечим. Да пия това. И да вари. Глава ми свалил сета. Добре, на малко е. Добре. Сета го е на малко. Да, чупим му каската. На малко ме сета. Сигурен съм. Пия това. И да. Фак! Те пиче спаун. Ще го унищожа. Добре, то си носи 50 сета у него. Това е доста лошо. Това ще фейл май за мене. И му набил много. Така! Докато изеде ябълката. Това е яко. Уау! Супер! Бихме килнахме един. Това е супер. Лично от моя страна. Това са супер. Да. И Бобто. Не беше грешката, беше се плащал в този капан. Ако не беше се хванал в капана. Нищо няма да се стане. Щях да го килна пак. Само че ти много стрелки трябва да взема си. Омага. Дък. Както виждате, бързо на PvP.
че не са просто сега компютъра трябва да ми го преинсталират и затова малко ноги някак си правя работи. Така. Това ми мисля да е късо. Знаете, няма да казвам бай, нали? То само ще спира автоматично видеото. Добре, днес се движим, тюнахме един. Сам в разговора. Боби, това като се има някакво сета. Аз ще взема само това. Тък. Просто работа е да забравя да си яде голодинките и аз нападам. Така. С касета си енчант на Добре, взех си сетовете. Дано този да ги види. Ще си помести. Пак пе, помага. Един път ще убия, няма проблеми. Дупката. Ще го бием, нали? Но аз се чувам много добре. Мах съм кремав. Да. Мисля да е това от клипа. Едно пише направя с това. Да. Съм да видя колко е клипа. И да, хора, мисля това да е от мене. Абонирайте се. Лайкче на клипа, ако искате да снимам пак в този сервер. IP-то няма да го има в описанието, защото и да, това беше от мене. Дано да ви хареса клипа. Абонирайте, оценявайте и